Българската национална телевизия представя анимационния сериен филм Симба, цар лъв. Древно съкровище. 32-и епизод. Тихо! Дундьо! Пази тишина! Готови? Сега? Сега или никога? Хоризонтът е чист. Всички спят. На къде? Да открием древното египетско съкровище. Толкова съм гладен. Тихо, стомахът ти ще ни издаде. Чакай, не са ни чули. След мен. Добре. Знаеш ли пътя? Обича ли се да строят? Строили ли са ресторанти? Дундьо, сега мисли за съкровището, ясно? Какво каза пустинният плъх? Че погребвали мъртвите в камери със съкровища, за да са богати в следващия си живот. Внимавай къде ходиш. Не беше нарочно. Добре. Дундьо, виж, сигурно наближаваме. Как разбра? Това е статуя на древен бог. Египтяните са ги слагали пред храмовете си. Ясно? Качвай се. Благодаря. Да потърсим врата. Чакай, нека си поема дъх. Да видим. Хубава гледка. Чакай! Това е жито! Трябва да разузнаваш с мен! Забрави за храната! Знаех, че е жито, но съд не ме подвежда! Жито е! Какво направи? Помощ! Не! Къде сме?
Не знам, нищо не виждам. Какво правиш? Хапвам си. Но как можеш? Добре дошли, безстрашни господа. Ти ли го каза, Клечо? Не, надявах се да си ти. Това не ми харесва. Добре дошли в гроба на великия Рамзес II. От 3000 години чакам да се появите. Не съм го срещал, а ти? Още пиме. Сигурно е кошмар. 3000 години чаках сбъдването на свещеното пророчество. Да дойдете при нас! Ние? Вие сте Клечо и Дундю, нали? Да, ние сме, но ти кой си? Да, как се казваш? Аз съм Плахмозис. Плахмозис? Да, пазителят на камерата на Рамзес II. Погребалната камера? Точно така. От 3000 години охранява мумията и съкровището му. Ударихме джакпота! Къде е? Кажи ми, къде е съкровищницата? Стоите в нея. Ти си голям шегаджия. Тук няма нищо. Защото преди 3000 години дойдоха крадци и задигнаха цялото съкровище. Цялото? До шушка! Но великият ми господар Плахзес II го предсказа. Беше фараон на пустинните плъхове, доверен съветник на великия Рамзес II. Дойдохме за съкровище, не за урок по история. И то толкова древна история. Както желаете, наредено ми е да ви отведа при съкровището, което е за вас. Това е друго. На вашите услуги съм. Така ли? А защо допусна да задигнат съкровището ни? С празни ръце ли ще си тръгнем? Как можа да ни го причиниш? Да. Но съкровището ви е още тук. Стига! Не позволяваме да ни се подиграват. Да, сигурно ти си го задигнал в такъв случай. Ще ти дадем урок. Господа, моля ви, нека обясня. Добре, ама гледай да си убедителен. Това е само входът в мавзолея. Понавътре в храма има поне 50 камери с мумии на благородни особи. И това е само на първия етаж. Насам, моля. Тук е гробът на великия фараон на Египет, Рамзес II, и на жена му Нефертари, дама с невиждана хубост. Мумиите им и тези на верните им слуги са тук, заедно с съкровищата им. Ами! Още малко търпение, господа. Почти стигнахме. А тук почива моят господар, великият Плахзес II, и жена му, най-красивото създание на този свят, царица Чедаризис. О, наистина е красива, нали? Престани, къде е съкровището? Спокойно, наблизо е. След мен. Не мога да повярвам, че ще станем богати пирати. Все още не вярвам. Този път надушвам златото. Елате. Това е статуята на Плахзес II. Приближете се, господа. Вие успяхте. Не виждам никакво съкровище. Нито пък аз. И започват да ме глождят съмнения. Забравете ги. Стълбище! Таен коридор! Съкровището е долу, господа, и ви очаква. Моля. Тръгвай, Дундю. Хайде, върви! Да. Насам, господа. Имаш ключ за изхода, нали? Разбира се. Охранявам го 3000 години. От кога очакваме този миг, Дундю? Нямаме торби. Ей, Клечо, виж! Кажи, какво има? А, това сме ние. Добре изглеждаме, нали? Истински авантюристи. Видяхте ли? Чакахме ви. Написано е, че един ден ще дойдете. Значи преди 3000 години? Виж, държим съкровища. Казах ви, господарят ми беше пророк. Вярваше, че ще дойдете тук.
Знаем всичко за вас. От деня на раждането ви до днес. А съкровището? Дай ни го най-после. Не, толкова лесно. Ще го получите, щом се уверя, че наистина сте Дундьо и Клечо, а не нагли самозванци. Нима не вярваш, че това сме ние? Не зависи от мен. Че кои сме тогава? Господарят ми, великият Плъхзес II изобрети съвършен метод за разпознаването на истинските Клечо и Дундьо. Това устройство работи безпогрешно. Създадено е специално за случая. Забавно е. Не пипайте. Защо не? Не каза ли, че е за нас? Не е играчка, а специална везна, която ще определи дали сте достойни за съкровището. Щом се качите на везните, теглото ви ще бъде измерено с пълна точност. Ако отговаряте на предсказаното от Плъхзес II, вратата на съкровищницата ще се отвори. Точно ли? Току-що ядох жито. Ако не издържите теста, т.е. ако не тежите толкова... Какво ще стане? Ще бъдете наказани за оскверняване на свещения гроб на Плъхзес II. Какво? Спокойно, Плъхзес II никога не греши. А ако греши? Тогава ще си изпатите ужасно! Обаче, ако сте Клечо и Дундьо, странстващите пирати, няма от какво да се боите. Ела да видим рисунката. От това се боях, нарисували се ме прекалено слаб. Плъхзес греши, а аз ще плащам. Как смеете да се съмнявате във великия Плъхзес II, който обижда господаря, ще срещне ужасна съдба. Стомахът ти ни носи само беди, Дундьо. Стига приказки. Време е за везните. Вече не ми е до съкровище. Заведи ни до изхода. Заповядвам ви да се качите на везните. Кротко, кротко. Започвам да мисля, че наистина сте самозванци. Ти си виновен, Дундьо. Виж тези копия. Не, не, не. Не! Само си въобразяваш. Вратата, виж, Клечо, отваря се. Съкровището е наше. Богати сме. Богати сме, богати. Наше. Успяхме, приятелю. Богати сме. Не мога да повярвам. Аз също. След 3000 години най-сетне съм свободен. Но имам още една задача. Да ви отведа при Плъхзес II. Защо ни е да го виждаме? Да. Великият господар желая да ви даде още едно съкровище. Лично. Следвайте ме. Накъде? Към тунела на времето. Тунел на времето? Обаче после ще се върнем, нали, за съкровището. Вече е ваше. Побързайте, порталът ще се затвори. Хайде, Дундьо. Аз съм готов. Виж! Къде сме? Колко е красиво! Сигурно е раят. Видя ли храната? Да. Господа, трябва да ви информирам, че тук никой не ви вижда и чува. Не съществувате за тях. Какво да правим? Нищо. Така е, когато се пътува през времето. За да ни видят, се иска вълшебна сила. Само Плъхзес II и царица Чедеризис имат тази сила. Елате с мен. Те са
Колко са сериозни? Страхувам се, Клечо. Стигнахме. Не вярвам на очите си, Дондио. Царят на Египет. Приятелите ни ще се чудят и дивят. Тишина, моля. Проявете уважение. О, велики и всевиждащи! Покорният ви слуга ви приветства. Това са пиратите, които идват от бъдещето. Дондио! Благодаря, Плахмозис. Красавице! Беше чест да ви служа. Пожелавам ви мирно и щастливо бъдеще. С Богом! Свободен! Най-сетне съм свободен! Свободен! Поканихме ви тук, за да ви дадем най-важната част от съкровището. Тези медальони символизират вълшебните ни сили. Малцина са онези, които са достойни да ги носят. Притежават могъща и загадъчна сила. Елате, за да ви удостоим с тази безценна награда. Носете ги с достоинство и гордост. Дългогодишните проучвания на най-мъдрите ни магиосници установиха, че само вие двамата, сред всичките ни смели потомци, сте достойни да носите свещените символи. Използвайте ги мъдро и само в името на доброто. Нещо ново? Не, търсих навсякъде. Изчезнали са. Може би са решили да отплават с някой друг пиратски кораб. Доколкото ги познавам, тършуват наоколо, за да открият някоя от легендарните съкровища. Не виждам защо трябва да ги чакаме. Да продължим без тях. Сам знаеш, че никога не бихме изоставили приятелите си. Започваме издирване. Ще пратим отряди във всички посоки. Симба, открих шапката на Дундио. О, не! Ето я. Но как се е заклещила? Не знам. Може би е капан. Това ме изнервя. Защо не говори като нас? Не разбирам половината от жестовете му. Камъкът помръдна. Може би е вход. Който ги е вкарал тук, ще си плати. Дондио и Клечо определено са влезли. Сигурен ли си? Надушваш през камъка? Разбира се. Обонянието ми е силно. Да се опитаме да отворим входа. Донесете камъни. По-силно сам. Бутам! Какво става, Флаш? Изглежда ти имаш друг план. Отваря се! Ура за Флаш! Той отвори входа, оставете камъните. Какво? В безсъзнание са. Трябва да ги измъкнем. Отивам. Чакай, Симба. Ако позволиш, ще отида аз.
Не можем да рискуваме да изгубим царя си. Изглеждат зле, но довладен пулс. Тоник, моля? Заповядай, още? Не е достатъчно. Щупени крайници? Не, не виждам. Съкровището! Клечо, забравихме го. Да се върнем. Какво става? Плъх, зъс, къде си? Ехо! Сигурно са се ударили главите. Плъх, зъс, отвори. Забравихме да се върнем за съкровището. Ей, събудете се. Стига сънища. Говорете с нас. Не съм сигурен, че са адекватни. Имат странен поглед в очите. Най-сетне. Радваме се, че сте с нас. Паднали сте и сте си ударили главите, докато сте търсили съкровище. Грешиш! Не сме си ударили главите. Но намерихме съкровище и видяхме фараон Плъх за стори и жена му Чедаризис. Време е да продължим пътя си. Вие двамата ще можете ли да ходите? Ще се погрижим. Оставаме тук. Бъкшот, ти поведи останалите. Добре, вие ще ни настигнете. Наистина видяхме древните египтяни, Алекс? Не ни вярват, но е истина. Видяхме ги наживо. Хей, Алекс, кога ще се възстановят? Хайде! Какво мислиш? Беше ли истина? Или само сън? Медальонът! Знаех си, не е било сън. Почакай, значи и аз трябва да имам медальон? Не казвай на другите. Ще ни вземат за луди. Питам се, каква ли е магията му и как действа... Не знам. За сега ще ги държим в тайна. Ще разберем, що му дойде времето. Добра идея. Да ги настигнем. Дундио и Клечо знаят, че медальоните от Плъх Зес II са безценно съкровище, но каква ли е силата скрита в тях? Ще им помогне ли да преодоляват опасностите по пътя? Ще разберете, ако видите следващото им приключение. Гледахте епизод от анимационния сериен филм «Симба, цар лъв», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач – Венета Маринова. Редактор – Веселина Паршорова. Тон-режисьор – Елена Симеонова. И артистите Петя Миладинова, Даниела Горанова, Симеон Владов, Живко Джуранов, Стефан Сърчеджиев-Съра.